Здравейте, приятели, аз съм DJ Timba Style. Поздрав ще правя за моята принцеса, за моята дъщеричка, за Дева Мария, също така и за моята женичка, за Вижданка. Бъдете благословени, тази принцеса, която ми подари, е Господ и Дева Мария. Също така, който няма деца, нека да ги благослови Бог. Yeah.